Правителя за проверка на кворума. Благодаря. Приканвам всички присъстващи в залата да изключат мобилните си телефони. Уважаеми колеги, на заседанието присъстват 25 общински съветника. Имаме кворум и Общинския съвет може да вземе решение. Отсъстват 4 общински съветника по уважителни причини. Откривам 21-то заседание на Общинския съвет на община Попово. На заседанието присъстват доктор Янис Григиотис, кмет на община Спала, Република Гърция. Кмета на град Скала се придружава от заместник кмета господин Димитрис Диаматакос и журналистът Михалис Леймонитис. Гости на днешното заседание на Общинския съвет са експерти по проект за енергийна ефективност и интелигентна ефективност на Европейския съюз. В състав Хамон Мас, Йоко Буария и Нина Холовария от Република Финландия. Господин Пьотър Маверец от Република Полша. Госпожа Мария Росайдово Мендес и Хесус Кастро Лозано от Република от Кралство Испания. Уважаеми колеги, всички имате предварително раздаден проект по дневния ред, който е от 14 точки. В законовия срок постъпиха още 3 докладни от името на кмета на общината и една докладна от Общинския съвет Веселин Несторов. А именно, първо докладна от доктор Веселинов е учредяване на безвъзмездно право на ползване на движима вещ общинска собственост. Втората е изключване на модел от списъка на публичната общинска собственост и откриване на процедура по продажбата му. Третата е допълнение към решение 297 от първичната сесия и докладата на господин Веселин Несторов е относно спешно обявяване на продажба на общинска собственост с обявена спортна зала за колективни спортни игри. Предлагам ви те да влезат в дневния ред като точки с номера 13, 14, 15 и 16. Който е съгласен с така направеното предложение, моля да гласуваме за. За 25. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Решението се приема. Предлагам на вашето внимание проекта за дневен ред. Точка 1. Подписване на споразумение за международно сътрудничество. Точка 2. Закриване на кметство в село Звезда и прекратяване правомощията на временно изпълняващи кмет на село Звезда. Трето. Актуализация на бюджета и инвестиционната програма на община Попово за 2009 година. Четвърто. Предложение за определение със статут на защитено училище на основно училище Христо Ботев в село Садина. Пето. Допълване на програмата за управление и разпореждане с имоти и общинска собственост по община Попово през 2009 година. Шесто. Продажба на земя, частна общинска собственост, на собственик на законно построена сграда в имот 1140-303 в землището на град Попово. Седмо.
одобрение на оценки за продажба на имоти общинска собственост чрез публичен търг. 8. Откриване на процедура за смяна на предназначението на общинска земеделска земя в Попово. 13. Учредяване на безвъзмездно право на ползване на движима вещ общинска собственост. 14. Изключване на модел от списъка на публична общинска собственост и откриване процедура за продажбата му. 15 точка. Допълнение към решение номер 297 по протокол номер 20 от 26 март тази година. 16. Спешно обявяване на продажба на общинска собственост, обявена спортна зала за колективни спортни игри. 17. Разглеждане на молби от граждани за отпускане на парични помощи. И 18 точка изказване и питане, становище и предложение на граждани. Уважаеми колеги, който е съгласен с така прочетения дневен ред, моля да гласува. Гласуваме за. За 25. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Решението се приема. Дневният ред на днешното заседание е приет. Колеги, преминаваме към работа по първа точка от дневния ред. Подписване на споразумение за международно сътрудничество. Вносител доктор Людмил Веселинов, кмет на община Попово. Давам думата на доктор Веселинов. Заповядайте, доктор Веселинов. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници, на вашето внимание докладна записка за подписване споразумение за сътрудничество с нашите приятели от община Скала, област Пелопонес, Южна Гърция, дошла като резултат от едно наше посещение миналата година в град Скала, края на август, началото на септември. Тогава ние се запознахме с моя колега доктор Янис Грипиотис и си обещахме да доведеме до край започнатото тогава. Той ме увери, че има желание и съветниците в град Скала ще подкрепят едно такова споразумение. Аз мисля, че и вие ще бъдете добронамерени в интерес на общите ни цели, които поставя Европейския съюз за участие по различни програми съвместно на градове, членки на държави в Европейския съюз, и няма да изпуснем тази възможност, подписвайки едно такова споразумение днес. Аз искам да използвам вашето присъствие, да благодаря на доктор Грипиотис и да го поканя на празника на нашия град 10 юни с делегация да присъстват на нашите тържества. Не се и съмнявам, че вие ще подкрепите това начинание и днес ще станем свидетели на подписване на споразумението с град Скала, област Пелопонес, Гърция. Благодаря. Благодаря на доктор Веселинов. Уважаеми колеги, предлагам преди да ви дам думата за